Твой ден продължава, уважаеми зрители. Български турист е починал след спор с персонала на хотел в турския курорт Кошадас. Турските медии съобщават, че 35-годишният Пламен Динев бил под въздействието на алкохол и крещял срещу служителите в хотела. Охраната му сложила белезници, след което той внезапно паднал безжизнен на земята. Подаден е сигнал до 112, но пристигналият медицински екип само е констатирал смъртта на българина. Тялото му е откарано за аутопсия в моргата на държавната болница в Кошадаса. Областното полицейско управление разследва подробно инцидента. Иззети са записите от всички камери, а 14 служители на хотела са били задържани за сведения, за разпити. За твой ден от Министерството на външните работи излязоха с позиция, че до този момент в консулската канцелария в Бурса към Генералното консулство на Република България в Истанбул не е постъпила поисканата от компетентните турски власти официална информация по случая с българския турист, който е починал в турския курорт. Консулството ни представителство в Бурса следи случая. Осъществен е контакт с близките на починалия, на които се оказва необходимото съдействие, пише още в позицията на външното ни министерство. По темата влизаме в разговор заедно с доцент Милен Иванов, бивш заместник ректор на Академията на МВР, и професор Румен Драганов, директор на Института за анализи и оценки в туризма. Здравейте, господа, и добре дошли. Добро утро. Как ви изглежда фактологията по този случай? 35-годишен мъж умира в една такава ситуация. Доцент Иванов, гледам към вас. Със сигурност следите всяка една нова информация като детайли, която излиза. Има ли нещо, което така да подсказва за някаква нередност и своеволие в действие от страна на охранителите от хотела? Случаят е трагичен, но не е нещо, което да не се е случвало. Това, което има като информация, поне по турските медии, а докато не излезе аутопсията, няма да има и официално становище на турските власти, е, че е получил инфаркт, докато е бил бил с белезниците. Служителите на хотела са били отведени в полицейския участък и са им снети обяснения и са пуснати тази сутрин с наложени мерки за неотклонение, което е нормална процедура. В тази ситуация как се действа? Разследва се и... Докато не се изясни причината за смъртта, няма да бъдат предприяти други действия, освен тези, които са описани в медиите. Добре, професор Драганов, вече през вашата пък експертиза, това как ще повлияе ли по някакъв начин, било то на туризма или на... Нямам представа. Как посрещате тази новина? Става въпрос за българин турист в Кошадаса. И да, може би да кажем съболезнования на близките в тази загуба. В туризма, сега специално този случай, аз го разделям, той няма нищо общо с туризма. Това, че се е случило в хотел и че се е случило по този начин, в присъствието на полиция, и това, че той е употребил алкохол. Въобще не ги свързвам тези неща. Туризма е нещо по-различно. При нас, разбира се, се случват такива неща, как да кажа. Ние имаме 6 на 100 000 смъртни случая годишно. Това ви го казвам като на времето, когато бях представител на чуждестранни фирми. Общо взето следих, защото в ръцете ми се случили неща. По време на почивка в България, да, туристи... По време на почивка на България, пред очите ми, държал съм ръката на хора, които малко след това отиват в отвъдното. Знам цялата организация, какво става в туризма, когато се случи такъв случай. Нали? Защото, особено когато става въпрос за чужденец, тук чухме консулската служба, всички случаи, когато има смърт на чужденец, пристига консула, за да установи самоличността. Има ред процедури, които са след това по репатрирането. Така че това е доста сериозно нещо, което се случва. И тук това, което наблюдавам, става на рецепцията, но пристига полиция. Значи и в България по абсолютно същия начин. Ако има какъвто и да е инцидент, скандал, веднага трябва да бъде повикана полицията. Ако има смъртен случай, трябва да бъде уведомена полицията, съответно прокуратурата. За започне разследване нищо не се премества от нещата. По абсолютно същия начин се снемат видеокамерите, нали, какво е заснето, снемат се показания на тези, които са били там, нали, какво се е случило при инцидента. И от тези случаи, нали, ето при 1 милион, примерно, когато ние говорим сега за морето, средно, да кажем, 60 смъртни случая, значи това са една част от давяния. Ние имаме по някой път случаи, които свързани с инфаркт, инсулт, особено на възрастни хора.
Имаме случаи на самоубийства. Имаме случаи, много малко са инцидентите, които са следствие на някакво сбиване, побой или с криминален характер. Може би един от случаите, от всички тези случаи или не повече. Имаме случаи от катастрофи. Това са случаите, които се случват в туризма. Доцент Иванов, какво може да направи нашата държава? Изобщо трябва ли нещо да прави държавата ни? Освен тази позиция, която ние като медии получаваме и искаме от Външно министерство, институциите на място, говоря за консулствата, добре. Тук от България нещо допълнително прави ли се в такива ситуации? Според мен това е един банален битов инцидент. Той е част от статистиката в туризма, както каза колегата. Държавата в случая, тя ще си свърши работата. Канцеларията в Бурса на Генералното консулство се е задействала. Тук нататък процедурите са ясни. Това е. Тук е... Професора, по отношение на влиянието върху туризма при една такава ситуация, дори ако излезем от този частен случай, има ли негативно влияние? Не. Няма негативно влияние. По никакъв начин този случай няма да повлияе отрицателно на отличното представяне на турската туристическа индустрия по отношение на туризма. Това са супер професионалисти. Абсолютно съм сигурен, че и в този случай те са действали професионално за всяко едно от действията. Все пак трябва да се съобразим, че голяма част от туристите употребяват алкохол. Не казвам всички, нали, но една голяма част. Тоест напрежения се получават. Обикновено са около рецепцията, където става тази среща между персонал и връща се през нощта или все едно в кой част на денонощието турист. Но съм абсолютно убеден, че там е действано от туристическа гледна точка професионално. И още нещо, доцент Иванов, опитвам се да използвам максимално вашата експертиза. Има ли нещо, което според данните, информацията, която имаме като действие от страна на органите на реда, турските имам предвид на място, е пропуснато или не е изпълнено, или абсолютно всичко ви изглежда като реакция, действия, така както трябва и би следвало да бъде? Реално служителите на Бюрото за обществен ред на местния полицейски участък са пристигнали на място на инцидента след неговото приключване. Човека е вече починал. А охраната, тя си действа съгласно нейните протоколи. Тук също не виждам, тези протоколи са абсолютно идентични в България. И сега ще се гледат камери, най-вероятно ще се проследи всичко това в хода на класическо разследване. Класическо разследване. Благодаря ви, господа, за този разговор, за отделеното време, за това, че бяхте тук. Вкара смут, ако трябва да си призная тази новина, която дойде вчера от Турция. Съболезнования още веднъж на семейството на загиналия мъж, 35 годишен. По първоначална информация, която се дава, причината за смъртта като причина се посочва инфаркт. Те първо обаче, както каза и доцент Иванов, ще видим какво ще покажат резултатите от аутопсията. Чухте и позицията на външното ни министерство, работи се от институциите на място. Продължаваме да следим в новините, така че повече детайли гледайте в емисиите. Реклама сега, уважаеми зрители, ще погледнем към Народното събрание, към дневния ред на депутатите в първия им работен ден след лятната ваканция и ще стъпим на политическия терен заедно с политическите наблюдатели. Всичко това след малко.